Screw you, I'm Pathfinder. Alright, let's swing across. Трябва на Толис. Не, до края на седмица съм за на работа. Бон час. Мравките. С мравки, що са? А, окей, нищо, нищо. Падна. I told her I did that when I was a kid. So you're the guilty one. She's outgrown them anyway. Good. Git. Still got it. Not. Слег самолет, не знам. Аз не го гледах той. Бърназара. Чат просто им. Е, ток фърли пада към прозорца. Мутри, искам да видя. Е, нали го виждаш на моя екран? Не гледах твой екран тогава, той само не е тук заради стрима, а то ще мине. Гледал ли това, че осъвен Янко? Знам ли Янко, а но. Да, но после мога качва в YouTube, а но. Качи го, да. Ама че ти го няма. Сопта скочи. No. Why do you ask? There are windows. Oh. Who could have built those? Къде са прозорците, бе? А тук са с... скрулс. О, ако съм гледал. Скрул арми. Finally, a use for that thing. Let's get across. Окей. Изфъртвам. Let's get across. Не се гледа кост. Значи трябва да го сунгваме. Ето, ето самолетчето. Още едно. Давай. Ти само можеш, моят. Що? Че е оранжево. Ето е жълто, не виждаш ли? А, мога го хвана позорите сега. Фак. То май си хори където си иска. Не виждам се. Опа. Гледам това екран, искам стъй и тоя назад. Чакай, че аз не направих. Не са защото това. Воу, what the fuck? След джъпта. Yes. Самолета може би изгасна стал тога. А? Ще летим с самолетче? Може би. Pathfinder. Пусни един заплея. Скоро Pathfinder. Катер. Катер. Нищо се чукат. О! Чу се, чук, чук. Чу се по-късто за ПВР. What the fuck? Ти върши то. Да, това за мас. If you wanna play, you wanna win, you gotta play the game. Ето мас съм лич. Няма, трябва да отвлеч, отвлек. It is, though. Бащата гледа през прозорца умрял, майката спи. Not like this. Представете ли са някакви странни пропорции има? Дебелички такива.
ходя. Лопт. Тук се чепам. Бъс. Tell me why. Да, да. Това ти си мислих за Бруклин, аз мислих веднага. The chipmunks. Ой, боли ме. Ще не се разпаднахме на столовите пък? Що се разпадна на столовите? Познавам ли този глас? Картон ли направи нещо като? Не си мисля. Oh no. Spider-Man. Чува се кое къде си, кога го гледа той някъде? Кога си го гледа той някъде? Но ти казах три пъти, за трети път е, че той не ти казвам, че влях на ACU-то за малко. А, на ACU? Да. Ти не съм чул. Не си чул трети път, втори път че го казах и трети път. Ча. То ще. Малко още път. Тук не съм гледал, просто я видях за малко. Има някакви такива катерички. Да, ти ме връжа. Не. Don't worry, you'll just survive too. Against a whole swarm of them, surely we'll die. That's why you're going to need these. My latest in cyber hazelnut technology. The tree sap half shiky 57. What the fuck? Combined with a drill bazer X200. Boom. There's one more thing. We sent in an undercover agent. Was their real king. But instead of wiping out the wasps, our agent was seduced by its power and switched sides. So, kill the wasps, and the agent in the robot will help you get to the house. Understood? Yeah, sure, but isn't there a more civilized way that we can... If you'd cleaned out the hive. What hive? Remember? In the real world? In our tree? I asked you so many times and you promised to get rid of it. Yeah, fine. But we wouldn't even be here if you hadn't knocked on the squirrel's door. Well, at least they're gonna lead us to the house. What are you kidding me? You believe that? I don't trust those squirrels. They stole my underwear. Oh, believe me. That was a blessing. Oh, really? Well, at least my underwear now a sophisticated part of a flying machine. Oh, I sincerely doubt it can fly. Of course you do. Gah. You know what? I can't wait to get back to my real body so that we can get divorced. Oh, me too. Stop some. Hey, what now? I guess it's time to kill some wasps. What? Alone? Entra lazda ki frizom. Chegiu, разбеш.
through, Baz. Кажа обратното. Ако ми кажеш ти как е свързано за гърба, че ще е много благодарен. Мале, колко е бавно. Пак ли бе? Имването е много бавно, човек. Добре, дигна 60. Аз не бях го дигнал него, само ти. Аз всичко съм дигнал. На 45. Дигнах на 60. Добре, по-добре. Къде? По 60 му е много зле, човек. Чул ти се? А, по-добре, стоя. Но бавно. What? Ами ще падиш. Ето долу. It's almost time to restart, ли? Бягай от тук. Извъртата му. Где ще такъв апдейт ми искаш да рестартирам? Виж сега шмасане, гледай, what is? Прича на трап, човек. Сия. О, сек съм. Тук е на пъкър път поне. Не се дави ген. Джизъм. Стоп, бе. Фак, що вече? Що? Що мислиш, че е? Не знам приятелката ти. Що вика? Само са най-малко. Дъж го. Другото е. А, той не. Чи за стони върслов. Чи за тоже таргет, че. Групи има. Тагам къде си беше. Да, чакай тук аз. Аз мога имам толкова малко. Чакай да вземеш. Не ти запих играта? Не. Just luck! Не съм скучил. Бог, Рома, не съм скучил нищо, защото съм за бе отбран, бре. Отцепил ти ме товара нещо. Ще ме държи, ми сталя да тъпка дети. Колко пъти го изключвам вече, сега да тъпят ми тъпят дети. С един град е добра, но? Да. Идем тук. Ага. Вау! This is impressive! I'm getting spooky by this. Окей. Please prepare. Не, браво, браво. What? Тук бъм стигнен чест. Не, не, чакай, чакай. Взам кубра. Взам кубра. Чакай, не, не, чакай. Круто. Ти, аз не трябва да слагам нищо? Не, не, аз ги дръм тогава. What the fuck? А чё бро? What the fuck?
А то го е държава. Аз се стрелям просто. Не знам колко се доближи до монитора, но аз бая. Се доближи още даже да мога да фокусирам по-добре. По-добре да към. Не тръби. Нормално. Доближи се и ще е по-добре. Не, това така по-добре фокусирам. Чакай! Той има мрежа ли? Аз ми не беше прозрачно. Да, беше ми прозрачно. Добре, агент. Чакай, там. Но то не дойде с... Не може да качим там. Пак да го спе... Спаме ли? Пока на слово. Вот аз нямам 10 минути докато гръм. Тука има такос. Много спам. Не може да там. Тук показва. Сега ще можеш. После кол? Може да фанеш, че за него, да? Да. Скочи, скочим двамата, скочим. Добре, нормално. Добре, ще трябва да го направя с тогава. Да го трябва да съм горе. Пак не стикваш. Я пробвай там горе. Пак не стиква. Трябва да... Не, качи на него. Да. Дой. Не знае как ще ме покушам да. Чук с кил тип на фреймове, че ти просто появи така от нищо. Опа. Ти за който се дига нагоре, вот. Чема? Траст там. Идес. Не, че траст там. Хубаво. Така да го спреме. What? Чакай да. Йо, тук е качима горе. Верно. Той ще трябва да мърдам. Не, чакай. Внимай, че може да прекалиш. Да. Еми, вона. Ти рейнджерите сме. Give me your juice. Къде? No. I'm not saying that anymore. What? Of course you will. That's one giant meatball right there. Не знам. Пожда редбата. Но така са хвоя мая. Тук е игричка. А той ли е игричката, добре? Де? Ко трябва бреш? Ау! Ето бдам. Припагам. Розно ме. Добър да ма фейк корда. Ти си е корда? Да. Не брой дрич. Както е бил още два пъти. Чувствал като мира, ти че... Лава ле! What the fuck? Стоп, ти гетсам хил. Даже на топ. Май, ще ти го сети. Къска?
сезон? Так. Я чакам. А. Ну то, пази, пази. Помнеш, трябва да чупим. Да, веднъж трябва да направим, да. За градигичките. Да. Да, що? Нищо не бях там, макар. За? О. Но бързо, че да се огледа малко, имам пах всяката игра. Yeah. Спре. Сезон? Ти ще имаш много смисъл. Бай. Там изглежда яко от страна. Горе. Давай там, къде гледам аз, погледнем по монитор, къде гледам аз. Забравих за тебе. Защо два часа го имаш ли тъпе? What the fuck? Блау да лоб. Даш го е. Още. Когалото имба. Да. Нажал. Те е кунат бе. Този игра в VR ще... Да. Мичо грасиас. Окей. Я пак? Аз трасам там, ма. Трябва да го правиш фор за той. А, я отдолу. Да, кача там. Или... Каш го удара отдолу, като съм... Като съм горе, каш го удара. Тя го тъпо. Раз горе. Че не мога отдолу. Можеш? Гръмни го? Не, трябва да направиш чети. Не, гръмни го второто гръмни. А то... Аааа... Ще го заради, кога ще го гръмна. Да, ми че стои заредено. Първото заредено ли са? И не, нали? О, боже. Къде? Забекули го цялото го хвана. Мани, по-шо жълто. А, а, да. Значи какъв някакъв бридж. Къв бега му. Ти даже не го видях. Че? Къв бега само сме. Как ще го видиш къв пълната екран, че го няма. Моля! А, добре. Не ми трябва твоето, нали тез. Няма. Забит. И, ва, как? Оу е, бебе. Тъг о вор, я дай си. Пороп, пороп. Кой ще чупи копчето да порви? Кой който трябва по-хо, кой който трябва по-хо? Айде сме. Мото за 30 лева или който за 80? What the fuck? На ги е татъл за да ентър, то татъл, на? Пак ли? Bounce ball. It's our football! And you thought I threw it out. Yeah, sorry about that. Rope and I used to play with it all the time. Just another thing.
знаят се няма добре, особено му. Много чупиш. От моста. Ау. Мисля копчето. Пресев. Скоро, just пресев. Ко се чува? Ау. Виждаш, ко се виждам. Взе. Не даваш нито напред, нито назад, може да... Да, само с КФ. Даже не трябва да си да имвам към него. Да. Малко по-голяма трудност не бих отказал. А? Малко по-голяма трудност не бих отказал. Ето, то е за... чил. История игра. Бесо. А то има гол! Лол. Добре, давах напред, ще е хубаво. Начинам да умре са пак, да му. Малко по-голям интеракшън, не е лошо нещо. Ако не е някаква чил игра, не искаш чил игра. Да, да. Та бича на баре. Бей. Ей сега, траза. Тя е направи по... Тя е направи много линия, а тук ще ме бос. Иди да тенка. Боже го. Трябва да спаме ли само? Давай ги дар на време, да. Не може. Вие само едното ли трябва? Не, чакай. Само едното трябва. Мисло, чакай, то трябва да тежава. Трябва да тежава. Да, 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 да. Save the base, no kill him. А то не са пичели. Са лоспо, е. Лоспо, е лоспо. Там горе го сега. Горе. Сама гледа. Как не запи играта. Свършим. С компютъра с два багажа. Видях отзади, трябва да го изтокам. Готов. А не. Сега да. А, трябва да го натежа. Ясно. Кабеч. Прегай с вас, помага, не. Не почи, че не ще направим кърдинство. А? Да, да, той ще почи преди да го ударя, че ще направим. Той много бързо се обръща. Той докато ме го локне. Аре бе. Що само мене чарджва? Се обръща по бегата. Ясно. Шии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 иii.
very big robot. It's trying to kill us. You know, maybe we should just turn back. Are you chickening out? No, no, no. We were just, you know, exploring the, premises. Right. I think you look scared. I do a little chicken. Тогато трябва да знам. След боса? Тогато тегнем черта да спускам да чувам. Да, нема след боса или? Ока. Един малко спер може го убиме.